Добре. Остави. Добре беше. Чисти, Юрай! Аз към пак да влизам. Че починах си еко. Браво, Владо, браво. Влизай бе, Радо. Чакайте малко, защото и Нетко е там. Да поигра още малко Нетко. Който е титуляга с тебе. И градата помогна на Пеца мама. Пепи мама. Ето румънската публика мурата пляска. Ако изкара Пепи, колко става Слави? Колко става до края? Да, изкарай го бе. Чакай, Шоуто. добре. Пет водим бе. Дай бе. Пеца клиншит! Колко става до края, господин се? Добре, Пепи! Ела, Пепи! Смяна! Смяна! Давай, Радо. Леле, Пеца, Резил. Не спасено! Браво ти, бе. Добър гол беше. За съжаление не успяхме да запишем клиншит. Точно за този пост ти говорех. А? Да. Ето Радо в невероятна форма. Да не вкарат още... Богов не е пил шишенци. Браво, браво! Охо. Тук е 10 номер. Двете 10. Взеха да си правят някакви. Браво, Цеци. Виж Нетко сам. Браво, бе! И сними, Радо, невероятен гол. Браво, Радо! Радо. Ела да пофлиртуваш с камерата, айде! Радо! С невероятен стил. Къса отзад. Върни му. Играя. Пас. На. Браво! Вай, включвай се. Радо, айде, Радо. Аре, трима! Нетко трябва да вкара сам. Айде, обърни. Браво, бе. Добре, нищо. Нетко, айде, прибери. Айде, влизай. И Цветомир Гецон като истински плеймейкър. Като истинска десетка, треко артиста направо. Фал! Добре. Жълт картон, невероятно. Мислех, че има... Айде, ако станат за бирата. Моля ти се. Бине. Или нещо такова. Браво!